Окей, здравейте, приятели. Понеделник, 8 часа. Вие сте с Facebook предаването Питай Крис. Нямам търпение за вашите въпроси, нямам търпение да видя много нови хора, много нови въпроси, така че надявам се да сте се подготвили, за да може да дадем и днес супер много стойност на хората, за да може и днес съответно да има повече заинтересовани хора, които да се адват в следващите епизоди, хора, които след това да следят поредицата с интерес. Както знаете, това е седми епизод. Благодаря на всички, които ни подкрепят в това, което правиме. Благодаря за огромния интерес, благодаря за всички тези съобщения, благодаря за цялата обратна връзка, която връщате. Ползвам първите минути от лайфа да благодаря на всички. Фейсбук кутията ми гръмва след понеделник. Толкова много съобщения, толкова много обратни връзки. Опитвам се да отговоря на всеки. Ако не успявам, извинявам се, не е нарочно, просто съм един и всеки иска парченце, частичка от мен. Опитвам се да отговоря на всички, но за съжаление понякога не успявам, така че се извинявам публично. Малка корекция на камерата. Така, пълниме залата, додето залата се пълни. Ползвам момента да влеза и през компютъра, за да мога да виждам по-добре вашите въпроси. Всички, но за съжаление понякога не успявам. Тук Wi-Fi със закъснение на компютъра. Правилото за изключване на звука в екипа е с пълна сила. Така. Али казва: добър вечер. Привет, Али. Радвам се, че сме заедно тази вечер. Станислав Атанасов: добър вечер. Привет, Станислав. Радвам се, че сме заедно. Георги Манчев: привет, Георги. Радвам се, че сме с теб. Така. Георги Петров: добър вечер. Добра. Кирил Личев: здравей, Крис. Привет, Кирил. Надявам се, че сте подготвили въпроси тази вечер, защото аз съм тук на разположение. Припомням, че формата е изцяло за вас, така че не се притеснявайте да зададете вашите въпроси. Въпроси от всякакво естество. Това, което ви интересува, дали като потребители на автомобилите от Volkswagen групата, тук наблягам от Volkswagen групата, това са Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, Porsche, Bentley. Ако сте собственик на такъв автомобил, имате въпроси, които не получавате отговор, няма кой да ви отговори, за това съм тук. Задавайте въпроси, стига да мога да отговоря, ще се радвам. Другата част от групата, ако имате технически въпроси, задавайте. Имам опакване, че няма достатъчно технически въпроси в този формат, така че задавайте технически въпроси, ще се радвам, където съм компетентен да отговарям, да даваме супер много стойност на хората, така че смело с въпросите напред. И ползвам момента, докато все още няма въпроси, да припомня нещо, което е супер важно, нещо, което доста хора забравят. Това е именно почивката. Доста хора забравят, че трябва да си почиват, и повечето хора правят така наречените
ластици, които ежедневието ги завърта, те влизат в една работна седмица, месец, постоянно им се случва едно и също, походене на работа, прибиране в къщи, на следващия ден пак отиване на работа, прибиране в къщи, отиване на работа, прибиране в къщи, и това се получава един завъртян, омагьосан кръг, от който доста често хората забравят да излязат, забравят да си почиват. И това, което се случва, е, че колкото повече си уморен, толкова повече така устроен мозъка, че толкова повече ти се работи, толкова повече даваш газ и съответно пък толкова повече си близко до така наречените бърн-аути или изпичане на мозъка, прегряване и така нататък, така наречената модерна дума burnout. Така че общо взето намирайте време за почивка. Колкото и да ви се работи, колкото и да се опитвате да сте продуктивни, задачите да не свършват и така нататък, ползвайте времето за почивка. Не мога да повярвам с колко много хора разговарях на последното ми живо събитие. И хората имат един и същи основен проблем. Те не умеят да почиват, те не умеят да си разпределят времето, не умеят да си подреждат нещата, така че да остава време за почивка. Така че не забравяйте да почивате. А сега гледам, че въпросите напредват, така че ще се радвам да. Така, Кирил Личев. Крис, какъв е правилният начин за смяна на хидравлично масло, рейка при 4F, да попитам. Така. Какъв е правилният начин? Долу при маската имаме два маркуча, които отиват към охладителя. Две връзки, които са тип връзка, маркуч, връзка към охладителя, и след това стиснат тази връзка, е стисната с скоба. Оттам се откача по-удобната за механика, за човека, който извършва смяната връзка. След това правилният начин по източването на хидравличната система е с въртенето на гумите, т.е. хваща се едната гума, докато автомобил е дигнат на подемника, завърта се крайно ляво положение, крайно дясно положение, и това в серия от пъти, които изпразват системата. След това хубаво е да разполага с още един механик, който да налива, Марива, привет, който да налива хидравлична течност при запален автомобил и съответно да се превърти около литър масло в цялата система. Това нещо ще гарантира, че цялото масло е сменено. Това, за което трябва да се внимава пък, е да не се остави системата без масло, тъй като е много лесно да се прецака някой от компонентите, така че общо взето внимавайте с този метод, трябва да имате внимание към всеки един детайл и съответно да не оставате системата без масло. Така, надявам се, че съм бил достатъчно ясен. Ако има нещо, което не е ясно, задай въпроси, ще го доизясним. Така,
Али казва, изпрати ви видеоклип на лично съобщение, ако може да видите проблема. Али, по-скоро не бих се ангажирал с преглеждане на видеоклипове на лично съобщение. Супер много хора ни изпращат видеоклипове и си мислят, че ние имаме време да преглеждаме всеки един клип. За съжаление, не е лично към теб, но не разполагаме с това време. Ако имаме време да преглеждаме някой видеоклип и така нататък, това са клипове, които ни развиват като механици, като собственици на бизнес, като приемчици, като хората, които сме, хората с това, което си изкарваме хляба. И за съжаление не отделям време да гледам видеоматериали, освен ако те не са от някой наш клиент, който по някаква причина не може към конкретния момент да стигне до сервиза. И съответно имам доста добра система за организиране и разпределяне на времето и в моите задачи всички такива свободни интервали са уплътнени. Тоест, имам доста приоритети преди да стигна до гледането на видеа, които просто някой е пуснал. Така че не е лично към теб, просто не мога да обръщам внимание на това нещо. В момента екипа сметна проектите, които имаме и движим в момента и конкретно движа аз, са около 12. Разбира се, това е с помощта на всички от екипа, плюс имаме затворена Facebook група, която е, както знаете, за хората, които участват на нашите живи събития, въркшопи и така нататък, така че и там сме постоянно активни и това е един огромен ресурс. Така че последното нещо, което стигам, е месенджера. Да не говоря, че там нямам нотификации. Тоест, ако вие пишете, последният човек от екипа, който ще види, съм аз. Така че по-скоро не залагайте на този метод. Има някакви хора, които ми звънат по телефона и Крис, аз ти писах преди 4-5 дена, ти не си гледаш месенджера, не отговаряш, какво става? Ами, добър ден! Аз почти никога не съм си гледал месенджера, така че общо заето имайте го в предвид. Така, продължаваме надолу. Така, Стефан Костов. Здравей, Крис! Искам да те попитам, проблем ли е да се сменят в движение режимите на въздушното окачване при A64F фейслифт и при смяната им, например, от комфорт на динамик на динамик, при този модел променя ли се нещо друго в поведението на колата, както е при 4G, рейката, кутията, тампоните на мотора или само нивото на окачването? Благодаря! Ако не е с сервотроник рейка, което е в много малко случаи, почти нищо друго не се променя. Ако автомобила е след 2008 година, мисла, не съм сигурен за годината, задължително се променя твърдостта на рейката, задължително се променя позицията спрямо пътя, т.е. мотор и кутия, задължително се променя нивото, което окачването прави на автомобила спрямо пътя или т.е. на купето. Аз не бих ти препоръчал да сменяш режимите с висока скорост, тъй като нищо няма да постигнеш, защото след 80 км автоматично режимите се коригират по
предварително зададени карти. Целта на това нещо е минимално земно притегляне, минимално странично ускорение и съответно минимално ускорение в пространството. Тоест, общо взето имаме много параметри, които се следят, за да се прави оптималното и да може автомобилът да е максимално стабилен на пътя. Тоест, ти и да превключваш и да правиш, най-вероятно почти няма да усетиш каквато и да е разлика, тъй като това е автоматичен процес. И общо взето режимите на окачването са активни горе-долу до около 80-85 км. Колкото по-нов става автомобила, толкова по-адекватно е направена тази система и толкова по-ти нямаш контрол върху нея. Целта на това нещо е, примерно, представи си колата дигната на лифт и ти се движиш с 150 км, тя по-стабилна ли е или не в пространството. Сигурен съм, че доста от водачите дори не го и мислят, дори не го взимат под въпрос, така че това, заради това е автоматичен процес, така че общо взето мисля, че успях да отговоря на въпроса ти. Може да правиш каквото иска с автомобила, той си е твой, но дали ще промениш нещо, почти се съмнявам. Така. Емилян Евтимов. Здравейте! Привет, Емилян! Добре дошъл! Така. Али. Здравей, Крис! Какво мислиш за смяна на... Така, за смяна само на горните обтегачи на веригата. Ето тук ми настръкна косата. Още повече. Това е най-голямата простотия, която виждахме през годините. Това е най-голямата простотия, която правеха така наречените гаражни сервизи и така нататък. Това е най-голямата простотия, която един собственик на такъв автомобил може да направи със своя мотор. Така че, общо взето, това мисла. Ако искаш аргументи, защо го мисла, защото директно аз обичам да работиме с примери. Директно мога да дам пример от нашия сервис, от нашата практика, от това, което сме виждали в годините, за да не си говорим празни приказки. Общо взето, нека си представим цялото верижно задвижване. Дори ще го извадим на картинка и по-точно на схема, за да може да сме още по-конкретни. Това е схема от учебника за ремъчно и верижно задвижване. Така, какво виждаме тук? Ето тук, горе, имаме така наречените горни обтегачи. Тоест, това е цялото верижно задвижване, което има 4 на брой вериги. Имаме една основна, която върти ето този кръг, кръга от коляновия вал до един разпределител, втори разпределител. От разпределителите тръгват вериги, които отиват до всяка една от главите. Имаме още една верига, която, не знам доколко се вижда, която върти така наречения балансиращ вал, маслената помпа и взима задвижване от коляновия вал. Така, ако си представим, че всичко това от ден първи на поставянето на верижното задвижване работи заедно. Към ден
примерно 3247, тотално си измислям, установяваме износване в верижното задвижване, или т.е. тракане на конкретните горни обтегачи, или си мислим, че поне тракат горните обтегачи при палене сутрин. Да, но това, което ни хрумва веднага като решение, е просто да заменим горните обтегачи, без да си задаваме така наречените качествени въпроси. Какво ще рече качествени въпроси? Качествените въпроси са въпроси, които ни дават качествени отговори. Повечето хора се мятат в нещо прочетено някъде в някакви форуми, не се питат дали това нещо е правилно, дали в бъдещ план това нещо ще работи за тях, или има ли причина да му се доверят, дали ще остави тяхният двигател здрав и така нататък. Тоест, заслужава ли си да предприемат конкретното действие. Повечето хора не си задават такива въпроси. Те виждат в някакви форуми, някакви групи, че някой така е направил и тропането му е спряло. Само че това, което пропускат, освен качествените въпроси и качествените отговори, е, че имаме 4 на брой вериги. Всяка една има обтегачи, всяка една има плъзгачи. Тоест, с смяната само на горните обтегачи към ден 3700 и буквално не помня кой, кога сме установили проблема, с смяната само на горните обтегачи, те не взимат предвид буквално, че цялото верижно задвижване е работило заедно. Тоест, взимат две от проблемните точки, заменят ги с нови и оставят всички други проблемни точки по верижното задвижване, което е работило еднакво време с двете проблемни точки, които сменят, и си мислят, че след като не чуват сутрин при тракване, при палене, проблемът им е решен. Да, само че бързам да кажа, че почти не останаха здрави мотори от хората, които едно време сменяха само горни обтегачи. Защо? Защото това, което се получава, е елементарното събиране на 2 и 2 и резултатът, който е, разбира се, 4. Така че, общо взето, това, което забелязвахме, е дали счупване на някои от плъзгачите, които са останали и са работили също толкова време, колкото двата проблемни, които си заменил, или пък на скъсване на някои от веригите, или пък изпускане на някои от самите обтегачи, всичко водеше до счупване на мотор. Така че, общо взето, ти си направи сметката. Виждали сме брутални изпълнения, виждали сме даже сега ми изплува един пример. Audi Q7, тройка TDI, CAPA е кода на мотора, 239 коня, мисля, че по спомен в момента, сложени алтернативни вериги и алтернативни плъзгачи. Колата беше минала едва 1000 км, беше скъсала верига, беше помляла всичко вътре, и на човека това удоволствие му струваше ремонт на целия мотор и,
и обновяване на абсолютно всичко, плюс смяна на няколко бутала. Така че, общо взето, хвани белия лист, напиши си плюсовете и от другата страна минусите, виж на къде се наклонява везната и си дай отговор на този въпрос за самия себе си. Това е опита, който споделям. Това, което се беше превърнало в любима наша фраза е: сменяха ми само горните обтегачи. Каже ли го някой клиент това нещо? Работата е ясна. Моторът загасна. Моторът загасна в движение. В резултат на това изказване на клиента ти вече имаш ясна картинка какво се е случило в този двигател, какво се е случило с неговия компромис. Така че, общо взето, мисля, че съм ти дал достатъчно конкретен отговор. Ако не е така, коментирай отдолу, ще се радвам да обсъдим още по-подробно въпроса. Така. Така. Иван Георгиев, мисли си, че въпросът му е тъп. Не е тъп, а е неуместен. Бих го категоризирал така. Мари, Ива, изглеждаш много променен от последния епизод. Без брада съм. Намерил съм време и съм се обръснал. Най-вероятно това е промяната, която виждаш. Кръга на шегата. Така, Калуян. Здравей, Крис. Искам да попитам защо понякога като запаля колата ми свети знака, че нямам гориво, показва 0 км и стрелката на горивото ми пада. Audi, така, A6, тройка Теди, 224 коня, 4F. Благодаря. Калуяне, това, което мога да ти дам директно като ноу-хау е трябва да се дигне парчето от задната седалка, на която сядат дупетата на пътниците, пасажирите и така нататък. Трябва да се дигне, да се демонтира, да се извади от автомобила. Това, което ще намериш отдолу, е една изолация, в която ще видиш, че има два изрязани кръга, минаваш от пасажерската страна, дигаш изолацията, развиваш три болта, дигаш капака и отдолу установяваш, че ти трябва специализиран инструмент, с който да развиеш капачката на помпата, където се намира и поплавъка, и тук установяваш, че ти трябва човек, който знае какво прави. Така че намери си сервиз, който е достатъчно наясно и може да ти демонтира по най-правилния начин твоята горивна помпа, на нея е поплавъка. Доста често тези автомобили страдат от този поплавък. Сменя се цялата кошница и съответно проблемът ти се решава. Когато демонтирате стария поплавък, ще видиш къде точно е проблема, ще видиш къде точно е прегорял и защо наблюдаваш симптомите, които виждаш. Така. JSJZ. Така, добре. Казва Крис, добър вечер и поздрави към целия екип. Добра. За съжаление, няма ти повтарям името, тъй като
сложна комбинация от някакви символи. Най-вероятно ти си знаеш за какво става дума. Така, за добрата инициатива да организирате такъв тип форум, полезен и достъпен за много хора. Радвам се, че идеята допада. Помежду другото, за всички, споделите формата, разпространявайте го, за да може да събираме повече хора, да е по-дълго време активен. Аз отделям всеки понеделник за вас между 1 и 2 часа от времето си, така че общо взето викайте колкото може повече хора, нека пълним залата, споделяйте, не се дръжте формата само за вас, така форматът ще е по-интересен за всички вас. Така, продължаваме. Искам да попитам какъв може да е проблема с инструменталното табло при A8D3 след output тест, направен с VCDS, не може да се диагностицира повече и излиза следното съобщение. Така, това нещо най-вероятно ти е от версията на VCDS-а. Пробай с друг тестер. Китайските клонинги доста често бъгват, така че не разчитай на 100%. Така, Кирил Личев, благодаря за отговора. Много полезен лайв формат. За мен е удоволствие. Така, Емилян, здравейте, имам въпрос към организираните от вас обучения. На тези обучения вие казвате, че издавате сертификат. Въпросът ми е пред кого важат тези сертификати. Емилян, кажи пред кой ти трябват да важат и най-вероятно ще важат. Така, задавай конкретни и качествени въпроси, за да получаваш качествени отговори. Така, Пламен, защо в немското автомобилостроене понятието надежност не съществува? Защото най-вероятно в френското съществува, Пламене, така че ако не си разбрал, надявам се, че не съм първи, от който чуваш, живеем в така нареченото консуматорско общество, всеки един продукт е подложен на така нареченото програмируемо устаряване. Добър ден! Отиваш, купува си телевизор. Той е с изчислени предварително часове, в които той ще работи и ще е достъпен за теб. Отиваш, купува си хладилник, той също е с изчислено време преди да се повреди. Отиваш, купува си автомобил, там нещата вече стоят по малко по-различен начин. Може би това, което трябва да направиш, е да чекнеш кой е Фридрих Ханс, човекът, който е измислил програмируемото устаряване, т.е. когато имаме един детайл, който трябва да се вгради в конкретния автомобил, той обикновено може да се предвиди кога ще причини проблем. Общо взето, това става с редица тестове, това става с неща, които много по-умни мозъци от повечето нас са
са измислили и са направили така, че всичко в днешно време, за да съществува, да се подновява и така нататък, то подлежи на така нареченото програмируемо устаряване. Тоест, след определени цикли, километри, часове, това нещо спира да работи или причинява проблем, който възпрепятства нормалното ползване на телевизора, телефона, автомобила и така нататък. Царе на това нещо, помежду другото, са Apple. Хората, които сега издават iPhone еди кой си, пускат редица софтуери за него, апдейти и така нататък, след това издават друг iPhone, който е по-нов от предишния. И почва да ти се струва, че твой телефон много бъгва, забива, а вече не е толкова бърз, създава ти се усещането, че ти искаш да си купиш новия, след това това, което се получава, батерията почва да му пада по-бързо, отива, слага си нова батерия, това, което се получава обаче е, че тя никога не е като първоначалната батерия. Защо? Защото софтуерът, който я управлява, просто следи различни параметри и съответно има различна степен на разреждане на тази батерия и съответно на зареждане. Така че общо взето нещата са измислени. Ако си от хората, които се борят срещу тях, отиди да живееш в гората. Няма протест за тези неща. Помежду другото, Фридрих Ханс е жив до ден днешен. Той е един от най-добре платените хора в автомобилния бранш в целия свят за всички времена. Осигурени са семейството му до може би 300 коляно и хората, които все още не са се родили. Така че общо взето Фридрих Ханс патента го държи Volkswagen и го е разпродал на фирми като BMW, Mercedes, Peugeot и цялата им група, телефонни и всякакви фирми за техника, като Samsung, Siemens влиза в това нещо и така нататък в цялата мрежа. Горещо препоръчвам, ако намерите някъде историята, чекнете я и брутална. Има дори, мисля, че кратки отрязъци от биографията на Фридрих Ханс, за съжаление са на немски. Така че чекнете го и най-вероятно ще си обясните защо изглежда така света към ден днешен. Така. Здравей, Крис, казва Мартин. Привет, Мартин. Можеш ли да кажеш какви са цените за ползване на оригиналната диагностична апаратура на ВАК? Диагностични глави и така нататък. Има ли специални изисквания преди покупката? Каква е минималната цена, която може да се почне работа? Марто, това, което мога да ти кажа, че това не е въпрос за тук, но инвестицията е от порядъка. В момента купуваме нови диагностични станции. Инвестицията започва от 40 000 евро на станция. Така че, общо взето, това е някакъв минимум, който мога да ти дам за ориентир. Може да извадиш някакви компоненти, които ще намалят още малко цената, но цената е достатъчно
мащабна, така че инвестицията също е достатъчно. Това е инвестиция, с която можеш да работиш на едно ниво, което е почти до високото ниво. Отделно вече годишни абонаменти, отделно вече всяко едно нещо, което е за ползване на конкретната програма, платформа и така нататък. Всичко там се заплаща, но ако умееш и имаш правилната стратегия, тези пари се връщат и изкарват нови пари. Така че, общо взето, в момента си продаваме старите станции и това си говорихме с колега в екипа, че тези станции сме вложили супер много пари, но те са ни изкарали десеторно пъти повече пари, спечелили са ни десеторно пъти повече клиенти, време и всичко по редицата. Ако ти е интересен този въпрос, контакти ме, за да може да изговорим нещата по-конкретно. Така. Петър, Пепи казва привет, машина. Така, привет, Пепи. Така, оказа се, че обезвъздушаването на спирачната система с крак е почти невъзможно да се направи качествено. Защо? Защото автомобилите на днешното време не работят като автомобилите от доброто старо минало. Тук разполагаме с различни кръгове, различна функция на IBS модула и по-конкретно помпата, която е ангажирана в процеса. Това, което доста хора пропускат, е, че IBS също трябва да е ангажиран в процеса на обезвъздушаване, така че най-вероятно това пропускаш. Така. Боян Илиев. Здравей, Крис. Може ли мнение за Q5 2011 година 3.2 FSI? Благодаря. Най-вероятно ме питаш за платформа, която е предназначена за Щатите или за Китай. Напоследък, както много хора от вас вече са установили, внасят се супер много автомобили от Китай. Причината за това нещо е... само секунда, че екипа ми дава подсказки. Причината за това нещо е някаква ниша в закона, която позволява на хората, които внасят автомобили от там, да не дължат някаква такса, която е доста голяма в противен случай. Така че най-вероятно ме питаш за един от двата пазара. Ако е от Щатите, оглеждай добре за удари. Ако е от Китай, ще имаш супер много проблеми с електрониката. Самите модули са кодирани за различен пазар. Пазар, който е различен от европейския, различен е от американския, от канадския. Модулите и информацията не са достъпни. Прекодирането става само онлайн, след директно запитване по ВИН номер на автомобила и съответно казване, че колата вече е в Европа и така нататък. Самият двигател като двигател е
хубав. За мен лично е концепция, която вече не си заслужава, така че ако вземеме, ако вземеме за пример едно A6 4F, това е мотор, който се вграждаше преди фейслифта, т.е. много е устаряла концепцията. Ако искаш бензинов мотор, далече по-добри избори може да направиш, за да се качиш на нещо, което е по-съвременна концепция. Тоест, колкото е по-съвременна концепцията, толкова повече е мислено за фактори като спестяване на гориво, толкова повече е мислено двигателът да е по-бешумен, по-равномерен, по-приятен за каране и хиляди такива неща, които не са били разработени към момента, в който този мотор е вграден за първи път, мисля, че при A4. Така че, общо взето, просто за мен това е нещо, което е изключително устаряла концепция. Така, Кирил. Здравей, Крис. Привет, Кириле. Така, здравейте, екип Das Auto. Привет от екипа на Das Auto. Така, те искат да кажат здравей, но ръкомахат зад ефир. Знаете как е, като гледате гала, примерно сутрин, екипа не ръкомаха. Така че, общо взето, така, преди време аудито ми беше на преглед при вас относно вибрации при висока скорост. Насочихте ме да сменя задните дискове, за пореден път се оказахте прави. Благодаря ви, само нагоре и успех. Мислех, че това нещо е коментар, в който се казва за пореден път се оказахте, че не сте прави. Радвам се, че това в кръга на шегата. Радвам се, че проблема се е решил. Радвам се, че сме се оказали прави и съответно проблема, за който си дошъл при нас, се е оправил. Така. Така, Димитър Ишмелиев. Така, миналата седмица поръчах от Das Auto ангренажен комплект и водна помпа за мой клиент. Благодаря за коректното отношение и добрите цени за ОЕ части. Отново си помислих, че това е коментар, който някой не е доволен. В кръга на шегата, разбира се. Радвам се, че радвам се, че сме успяли да помогнем. Радваме се, че ти и твой клиент сте останали доволни и оставаме на разположение за бъдеща помощ. Тук, когато засягаме темата за части, мога да кажа, че вече пуснахме платформата. Знаете при няколко лайфа казах, че заедно с колегите от Германия подготвяме официалните каталози на Volkswagen в програма, която ще ви дава право да поръчвате с много добри условия оригинални части. Вече правим първите 46 акаунта. Това са хората, които изявиха интерес в последното обучение. В момента правим акаунтите за тях, така че съвсем скоро ще бъде достъпно и ще е напълно безплатно. Така че, общо взето, всеки, който иска да пазарува оригинални части, писнало му е от условията, които се дават на българския пазар, условията, които
се опитват да ощетяват всички. Ние взехме това нещо, взехме всички условия и буквално направихме всичко прозрачно. Сложихме към всяка оригинална част 2 години гаранция, сложихме право на връщане на всяка една част в период от 3 месеца, ако клиента или сервиза или ползвател на автомобила не е доволен, т.е. идвате, казвате тази част, не съм доволен от нея, ние ви връщаме парите, дори не ви питаме защо. Общо взето покрихме всички ниши, които досега всички в бранша се опитваха да замаскират по някакъв начин и само да ви продадат, едни части и после никой да не носи отговорност за това нещо. Ами, ние супер много се дразнихме на това нещо. Говорихме с Volkswagen, видяхме какво може да направим и това, което успяхме да направим, е резултата, който е в тази официална платформа, която работи в Германия, работи в супер много пазари. Просто за България никой до сега нямаше интерес да я презентира, да я направи, да я адаптира. Ами, взехме с тежката задача, тя вече е факт и съвсем скоро ще е достъпна за всеки, който иска да държи качество и буквално да няма никакви главоболия след като си е купил едни части и да знае, че най-важното нещо е, че има сигурен партньор зад гърба си. Така. Продължаваме натам. Христо. Здравей, Крис. Привет, Христо. Би ли разказал какво мислиш и знаеш по темата TSI или TDI? За и против. Здравина, надежност, слаби места, плюсове, минуси. Интересуват ме 3-литровите мотори след 2012 година. Това, което мога да кажа, е, че ти трябва да си избереш концепция. Дали ще е бензин, дали ще е дизел. Дизеловите мотори след 2012 година, ако говорим за тройка TDI, преди фейслифта на A6, примерно 4G, взимам нещо като отправна точка, защото иначе мога да си говорим до утре и до другия понеделник, до Питер Крис. Това, което мога да ти дам като минус там е, че имат проблем с силикона, който е на горния картер, получават се едни неприятни течове от горен картер, собствениците често не обръщат внимание, стига се до така наречените щупвания на мотора, така че общо взето имат си проблем. Имат проблем с дюзите, за щастие при този мотор могат да се сменят единични бройки. Друго с какво имат проблем? Имат си проблем с и по-скоро не проблем, а просто карат се супер много, употребяват се супер много и им се забелязва износване на верижното задвижване, което е нормално. Да вземем един тройка бензин, който е оборудван с механичен компресор, супер здрав агрегат, има си своите недостатъци, отново страда от верижно задвижване в процеса на експлоатация, то се износва и е консуматив. Особено когато автомобила не се поддържа правилно, особено когато автомобила се кара с кофти масла на големи интервали, това е първото нещо, което се обажда. Като минус на този мотор е това, че за 10 000 км се долива около и над литър масло. Това, което е плюс за този мотор, е, че е достатъчно пъргав и приятен за каране в Audi A6 4G.
общо взето, ако имаш нещо по-конкретно като въпрос, питай. Но за първи път в този лайв ще дам, ще дам препоръка, когато харесаш конкретен автомобил, задължително си намери сервиз, в който той да се прегледа преди да го закупиш. Сервиз, който е достатъчно адекватен, който знае за какво става въпрос, сервиз, който може и прави такъв тип автомобили. Те ще видят къде са подводните камъни, ще видят за какво трябва да внимаваш, ако закупиш този автомобил, ще ти направят тези предупреждения, които трябва да имаш предвид с закупуването на този автомобил. Така. Орлин казва, за телефоните важи за всички. Най-вероятно се връщаме на темата за програмираното устаряване. Така. Явор. Здравей, Крис. Може ли да разясниш на какво се дължи по-дългия срок за смяна на ангренажно задвижване вериги спрямо другите сервизи? В някои Audi групи често се коментира тази тема, но мисля, че ти най-точно можеш да обясниш защо не става за 2-3 дена тази смяна. Дори не знам дали искам да обяснявам. Ще го кажа възможно най-елементарно. Хората, които искат да им се направят, да им се направи това обслужване максимално качествено и да забравят, че са го правили в следващия интервал до смяна отново на верижно задвижване, се доверяват на нас. Всички други отиват там, където им предлагат 2-3 дни за смяна на вериги. Самия срок е комичен. Никога не може да обърнете максимално внимание на всичко. Никога не може да видите къде има повреди по периферията на мотора. Повечето хора дори не демонтират двигателя. Това, което е общата практика и практиката, която ни създава супер много работа след това, е практиката със свалянето на кутията и свалянето на задните капаци на мотора. Оттам цъка, бай Киро, Георги, Иванчо и всичките така наречени псевдоколеги сменят верижното задвижване супер бързо, чъка и единствената им цел в това нещо, представяме си един тунел, в който влиза бай Киро, бай Иван, бай Драган и така нататък. Единствената цел на края на тунела е той да прибере парите на клиента. Без значение дали този мотор ще тече после, без значение дали ще измие всичко, без значение дали има други повреди по периферията, без да го интересува какво се случва с този автомобил. Това, което правим ние, е демонтаж на мотора, оглеждане на цялата периферия, оглеждане на цялата инсталация на автомобила, оглеждане на всеки един детайл, измиване на всичко, измиване на всяко едно детайлче, което ни минава през ръцете, сглобяване на всичко с новите части, вече измито, и ако сме констатирали някаква повреда по периферията на мотора, обикновено тези части са набавени и съответно всичко се сглобява максимално адекватно и надежно. Докато в повечето места това се претупва, налива се едно масло, мотора теква от обикновено от задните капаци, които бай Гошо ги е
метнал просто някъде настрани, след това забърсал ги с един парцал, айде силикона там на задните капаци, слага се, штрак, завиват се едни крепежи, които просто са старите, то дори не си набавил крепежи бай Ван Хиро, Гошо, Драго и така нататък. Штрак, някои от тях се скъсват, защото са алуминиеви и той не използва динаметричен ключ. Пали колата, сглавя корите, супер важен фактор са корите на автомобила, които обикновено попиват между 5 и 7-8 литра масло преди клиента да разбере, че има теч, и да установи в гаража, в който я спира, че има някакви капки отдолу. Сглавя всичко и издава и казва, ето, готов си. Обикновено това са колите, които идват, и клиентите, които при прегледа седат до нас. С светкането на лампата, с свалянето на колите се вижда, че течовете са от задните капаци, течовете са от работата на предишния майстор. И най-ми любимо, когато някой каже, ама те ми я направиха за 3 дни, вие ми искахте срок от 10 дни. Ами, ето го резултата. Сега можеш да се върнеш пак там. Обикновено Бай Киро, Гошо разглавят, правят нещо. Те не са способни в повечето случаи да си решат дори проблема. Така че резултата е пак същия. В момента имаме едно Ауди при нас, което собственикът е платил безбожната сума от 11 000 лева за смяна на верижно сдвижване. След това автомобила е имал още проблеми, след това са му свалили разни компоненти, пратили се ги на рециклиране. Цялата сума при предния майстор е била 11 000 лева и са му дали колата счупена, не работеща. Така че, общо взето, кантарите, везните и качествените въпроси, кое работи добре за вас. Лично казано, явка, мен ми е все едно какво се говори в различните групи. Мен ми е добре от факта, че когато влезе един автомобил за смяна на верижно задвижване, ние сме преценили базирано на това, което дава производителя, колко време ще ни трябва, и съответно правим нещата максимално прецизно. След това имаме едни табелки, на които са графирани, избягам и думата от главата, гравирани имената на всеки един механик, който прави такъв тип обслужване в нашия екип, и по мотора е работил еди кой си. Тази табелка се лепва на двигателя. Това е гаранцията за качество. Това е гаранцията, че утре този мотор няма да е като лейка. Това е гаранцията, че всеки един компонент, който ни е минал през ръцете, е проверен и няма да създаде проблем. Няма това да е клиента, който ще го пуснем, ще тръгне на път и автомобилът ще го остави, защото ние не сме догледали нещо. Няма да е това моторът, в който утре след нас някой друг дига капака и вижда, че целият мотор е мръсен, улян в масло, стари течове, нови течове, не се разбира това кола на 5 години ли е, или кола на 30 години.
и така нататък. Първото нещо, което разглеждаме при нас, е инвестицията, която нашия клиент е направил в автомобила си. Когато го има този фактор, ние гледаме как да я запазим. Тоест, когато един човек ни се доверява и казва: аз съм инвестирал хикс лева, за да си купа този автомобил, искам той да се направи максимално добре и вие да ми запазите първоначалния вид, в който се очаква да бъде, тогава нещата са съвсем различни. Много по-различни от сценария, в който ние просто нашата цел е да влезе този автомобил, да претупаме цялата работа, буквално да вземе, крайната ни цел е да вземе парите на хората и на клиента и да му издадем просто така автомобила. Надявам се, че съм бил достатъчно изчерпателен. Така. Стоян, привет! От коя година двойка TDI мотора е безпроблемен? Кой е най-подходящия избор за бензинов мотор на A64F? Кажи ми преди фейслифта или след фейслифта, защото разликата на моторите е на моторите, които се влагат преди фейслифта и след фейслифта, е голяма. Зависи какво имаш предвид от надежност, но това, което мога да ти дам като ориентир за двойка TDI моторите, е гледай той да е комарел. Така. Тодор. Николов, бих участвал в обучение в следващ семинар на тема ангренажно и верижно задвижване. Смяташ ли да повториш семинара? Не само смятам, а той е част от нашата програма за тази година, така че следи това, което предлагаме. А сега, това, което предстои на 13 април, е още не е обявено никъде. Тук хипаракомаха. Не. Само на вас, приятели, издавам тайната 13 април. Как да изкарваме пари от климатичните системи. Тоест, как да даваме максимално стойност на клиента, за да може на фона на цялата маса, която само закача машината за климатични системи и казва: трябва да си доля тук 100 грама, имаш, нямаш фреон, добре си, ай дай ни 10 лева и бегай. Ние прескачаме от другата страна и буквално виждаме как климатичните системи може да са работа за цяла година. Ще разгледаме супер интересни неща, ще дам супер много стойност. Това, което масово забелязваме, е, че хората, работещи с климатични системи, дори не знаят устройството на климатичната система, не знаят как да решават проблемите, свързани с нея. Ще си говорим на длъж и на шир. Но преминаваме натам. Така. Емилян казва, по-конкретно въпросът ми е: пазарувам оригинални части от Porsche Запад или Изток. Вашите сертификати важат ли при превивяване на рекламация към тях? Единствено може да отговаряме за оригинални части, които са продадени от нас и през нашата търговска мрежа. За такива въпроси може да питаш колегите и те да дадат мнение. Така. Тихомир, здравей, Крис. Ако е възможно, твоето мнение за RS6C5. Тодоре, това, което мога да ти кажа, е намери в кореспонденцията Петър Каменаров, мисля, че му беше фамилията, и си поговорете за конкретния модел. Ще можеш да зададеш въпросите, които
имаш и които те интересуват, и той ще ти отговори най-адекватно, тъй като е притежател на един много красив екземпляр от RS6 C5. Така. Ангел, здравей, Крис. Какво изобразява емблемата на Шкода? Пили ли, тралеш ли, вош ли е? Това е много общ въпрос, който най-вероятно можеш да питаш Google и да прочетеш цялата история. Не мисля, че би било интересно за който и да е. Така. Олин, какво е мнението за автоматите? Интересуваме DSG и какво се препоръчваш за A4 B8. Различни варианти. Какво е мнението за автоматиците? Това върху което специализираме с екипа са DSG-та и E-строници. Всичко останало сме го оставили на колеги в транша. Така че общо взето мога да давам мнение за DSG-тата и E-строниците. Какво ме интересувате за DSG, от DSG до DSG, разликата е от Луната до небето. Това, което мога да кажа е, че е изключително здрава кутия, само ако се поддържа. Така че много хора занемаряват поддръжката и оттам вече тръгва славата, че това е много чуклива кутия. Това, което бих препоръчал за B8 е E-Stronic. Така. Мнение за Taurec 3TDI 245 коня. Супер концепция. Мотора е достатъчно силен, за да задърпа това купе. Разбира се, това, което трябва да се гледа, е какво е състоянието на конкретния екземпляр. Така, Наско казва: Крис, може ли мнение за А5 2016 година 3TDI? Може. Това, което мога да ти кажа, че там концепцията на 3TDI е в най-новото си поколение. Купето е безкрайно иновативно, т.е. когато се качиш зад волана, ти създава усещане за нещо, което е от друг свят, в сравнение с предната петица. Така че, общо взето, това, което мога да препоръчам, е силен скок към тази платформа. Кутията вече е в най-новия си вид, все още не се дава проблеми, така че не мога да дам минус в ситуацията. Минус може би е, че не е новата шестица, не е новата осмица. Така. Кирил Личев. Не е слошо за бай Киро. Моля. Няма слошо. Така. Христо, благодаря за изчерпателния отговор, Крис. Още въпрос. На колко километра се сменят веригите при 3TDI на Audi? Тъй като вашия сервис работите само с оригинални масла, консумативи части, имаш ли друг фаворит за марката масло, с което да е достатъчно добро за моторите, по-конкретно Castrol Edge 530? Фаворит? Ако беше достатъчно добро нещо повече от оригиналното решение, най-вероятно то ще да е оригинално решение. В оригиналното масло
има така наречената силиконова добавка. Какво прави тя? Обира сажите на мотора, които иначе с друго масло, с друг смазочен материал, те се трупат по стените на моторите като отлагания. И доста често, предполагам, сте виждали, когато отворите някой мотор, вътре има един кафяв, оранжевикав бембян нагар, който е полепнал буквално по частите на мотора. Това нещо се получава, защото отсъства тази добавка, която взима сажите, които се получават в нормалния процес на изгаряне. Сярата, която е в много по-високо количество в горивата в България, и ги сваля долу в картера. Когато източите маслото, съответно точите и цялата буза. А ако мислите, че това нещо може да се постигне с масло като Castrol Edge, съвсем спокойно може да го сипвате. Все пак автомобилът е ваш и може да го щупите по какъвто искате начин. На колко километра се сменят веригите? Различно е за различните 3-литрови мотори. Интервала почва от 180 000 км за чек, не за смяна, и стига до около 280-320 000 км. Зависи от моторите, зависи от годините, зависи от устройството на верижното задвижване. Много общо казано е. Така. Здравей, Крис! Става въпрос за Audi A4 B5 1.9 TDI, 99-та година. Кара се с масло 5.40. Много хора казват, че трябва да се кара с 10.40, защото колата е стара. Кое е най-правилното? Защото аз си уважавам колата и искам да се грижа добре за нея. Нищо, че вече е на 20 години. Това казва Милен Койчев. Милене, най-доброто нещо, което мога да ти кажа, е да не слушаш другите. Тези разбирания с колата е стара, за това трябва да се смени нормата на маслото, за това трябва да се мине към друг вискозитет и така нататък. Това са неща, които са важали при автомобили като Жигула, Москвич, Застава и така нататък. Това не важи за съвременните автомобили. Стига сте се движили по модели, които са от преди 20-30 години, от преди изобщо да има съвременни автомобили в България. Никъде, в никое едно ръководство, в нито една щампа, която е на твоя автомобил, не пише след като мине 20 години или 15 години или 100 000 км или 1 милион км, трябва да замениш маслото, което е 5.40 по норма оригинално, с 10.40, което е по абсолютно твое усмотрение, и това ще е най-доброто за твоя автомобил. Това нещо никъде няма го срещнеш. Ако пък го срещнеш, най-вероятно заводът ще затвори на следващия ден. Така че винаги се доверявайте на
това, което завода препоръчва. Така, Явор беше изключително изчерпателен. Дано тези, които все още се доверяват на Бай Пешо, са разбрали всичко, което ти обясни. Аз лично не бих си поверил колата на друг, освен на вас. Благодаря, Явка. Радвам се, че съм бил достатъчно изчерпателен. Слизаме надолу, тъй като и времето напредва, пък и коментарите напредват. Така, Иван Якимов. Здравей, Крис. Привет, Ванка. Гледам ви много често, много ми допада как искаш да се развиват колегите в цяла България. Но как виждаш нещата, има ли светлина в тунела или повечето си карат по-старому? Така, разделям въпроса тук и ще отговоря на първата част. Всъщност, Ванка, когато тръгнах с идеята, че ще променяме автомобилния бранш в България и ще дигаме нивото, разбира се, няма да го променяме към по-зле, разбрах, че има супер адекватни хора, хора, които искат да се развиват, хора, които вървят нагоре. Това, което се получава, е, че те няма откъде да придобиват тези знания, умения и така нататък. Това, което връщат хората като адекватна обратна връзка, е, че това е липсващото парче от пъзела, което някои от тях успяват да вземат и да сложат към техния пъзел, други пък, които са достатъчно изостанали, те така или иначе си изостават. За мен е супер ценно и нарочно така са устроени нашите събития, че в първите 40-50 минути те гоним всички хейтери, всички хора, които не искат да се развиват, да върват нагоре и така нататък. Не случайно билетите са с връщане на парите, възстановяване на цялата сума. Така че, общо взето, в този бранш има толкова много светлина, хората са толкова жадни за развитие, за растеж, но не всички. Само хората, които искат наистина да вървят нагоре, хората, които искат по някаква причина да вървят, но все още не са готови, или такива, които изобщо не искат да вървят нагоре, те ще остават някъде там долу. След време тези хора ще са хората, които ще останат в бранша. Защото, както знаете, когато отидете на разходка в гората, това, което виждате, едни паднали дървета, които не са били годни за гората. Общо взето, на тяхно място излизат, порастват нови борчета, нови дървета. Така че, общо взето, това е нещо, което бих споделял на първата част, без да отъкчаваме много от хората. Продължавам с въпросите. Аз работя в друг бранш и знам колко е трудно да намериш добър workshop. Браво, все така. Благодаря за удоволствието да те гледам. Благодаря за удоволствието, че ме гледаш. Благодаря за удоволствието, че консумираш съдържанието, което аз и екипа правим за хора като вас. Не винаги всички са доволни от това, което даваме като съдържание, но дори да има един човек, който да е доволен, ние ще продължаваме да правим това, което правим. Така, благодаря за обратната връзка, Ванка. Така,
така. Иван, друг Ванка, другия Ванка пита: здравей, какво ви е мнението за голф хибрид? Няколко думи за сервизните интервали. Ами, това е в няколко варианти, може би трябва да ми дадеш по-голяма конкретика за него, за да мога да ти кажа точно за какво става дума. Това, което мога да ти кажа, че е много, много, много приятен за каране. На едно от обученията се движихме с такъв автомобил. Нямах търпение да излеза от къщи и да го карам, така че супер много ми хареса, така че покарен. Така. Търсиме. Търсиме адекватни. Ето, примерно, Валентин Вълков казва: повече няма да мина на ваш семинар. Не за всички нещата, които правим, се харесват. Не всички са готови за развитие, за промяна и така нататък. И супер малък е процента от хора, които наистина вървят нагоре, така че общо взето, както има хора, които са супер доволни, хора, които вървят нагоре, така има и хора като Валентин, които казват: повече няма мина, брат, не ме кефи. И те си остават обикновено в момента, в който са си затворени в тяхната ограничена гледна точка. Така че, общо взето, успех, Валентине, и се надявам да прогледнеш извън твоята кутийка. Така. Така, Митко казва: здрасти, я кажи какъв автомобил караш. Казват да си избираме колите, като гледаме какви коли карат майсторите. Митко, не гледай по мен. Аз карам автомобил не по възможност, а карам автомобил по любов, може би. Защото, както е написал Стоян Калчев, ако следиш епизодите, Лупо 3L кара Крис. Благодаря, Стояне. Тъмън си мислиш, че ще влеза отново в този омагиосен кръг, в който ще обяснявам как карам 3L, и след това ще има 43 съобщения на личния ми профил, в които хора казват: Кристи, не може да караш 3L. Това най-вероятно ти е служебната кола. Не бе, хора, не ми е служебната кола, това ми е личната кола. Ние не ти вярваме и най-вероятно не си я ползваш за в града. Те, хората, си измислят истории и си ги напасват спрямо мен и после ми ги разказват на лично съобщение. Супер забавно е, благодаря ви. Смея се с най-чистото чувство. Така, интересно, Стоян казва: интересно ми е мнението му Volkswagen Up, дали е наследник на Лупото. Volkswagen Up ще е следващата ми кола, най-вероятно. Следващия апдейт на Лупото, да, наследник е на Лупото. Супер, супер удобно е Лупото, но за съжаление по-устарява, за съжаление навъртя супер много
километри, така че ще се разделяме скоро. Супер, супер добра концепция. Триел, за тези, които не знаят, е изцяло алуминиево, трицилиндров, 1.2, TDI мотор. Самата концепция за него е то да харчи 3 литра на 100 км. След толкова много години успява да харчи 3 литра на 100 км. Дори преди може би 2 години ни се наложи заради един наш клиент да отидем до Солон, за да го спасяваме, да му дадем асистенс. Това, което изхарчи лупото, е литър и половина на 100 км. Просто кола, която ако не беше на тези години, на тези километри и не почваха да се обаждат неща, които са просто защото автомобила остарява, нямаше да го замена още доста години, така че общо взето следващата ми покупка най-вероятно ще е апдейт от Lupo Triel към Volkswagen Up. Защо? Защото това ми отговаря на нуждите в момента. Мен лично не ми трябва автомобил, който е супер голям, автомобил, който носи след себе си доста разходи и така нататък. Предпочитам инвестицията да не е в автомобил. И тук противно на мнението, че ти правиш автомобили, които ние гледаме по улиците и всички си мечтаем за тях или пък имаме и така нататък, и ти трябва да караш такъв. Не е задължително да карам такъв. Задължително е да карам автомобил, който ми носи на мен удоволствие, автомобил, който наистина ми върши работа и ми отговаря на потребностите. Автомобил, който към конкретния момент мога да си позволя без каквито и да е затруднения, автомобил, който отговаря на състоянието, което се намирам в момента. Така. Ангел. Аз искам да купя на Крис лупото, като реши да го продава. Супер забавно. Да, това е може би най-подръжения екземпляр от всички екземпляри. Като реша да го продавам, ще го обявя в мобилето, така че следете. Пламен, здравей Крис, може ли да кажеш няколко думи за двигателя 1.6 102 коня, който се монтира в Golf 5, Audi A3, Golf 6 и дали се обслужват при вас? Golf 6 все още. Бъркаш поколенията на моторите, обаче, които са в Golf 5 и Golf 6. В Golf 5 и в A3 внимавай с коя кутия е оборудван мотора. Имаха проблем с крепежни елементи, които са вътре в скоростната кутия, т.е. имаше разпадания в движение, така че внимавай. Вилия казва: здравей, Крис! Привет, Вилия! Радвам се да те видя тук. Това, което трябва да се внимава е с какъв тип кутия е и коя година е. От първите години имаха проблеми, след това вече решиха проблема, така че много, много, много трябва да се внимава с коя кутия е. Точно в Golf 6 е малко по-новото поколение, така че общо взето трябва да се прегледа преди да се купи. Той се поддържа при нас, може да помогнем, така че звънкай смело. Така. Лъчезар казва: супер сте, номер едно. Благодаря, Лъчезаре.
Радвам се, че е. Така, Явор, Das Auto Service. Така, Планетка, Медалче, супер. Данчо, тук ни слага любовни сърчица. Въпросите спряха. А това е най-вероятно и момента, в който ще вървим към приключване. Мисля, че и днес направихме супер, мега, мега добър епизод. Благодаря за обратните връзки на всички. Благодаря както за полезните, така и за негативните обратни връзки. Благодаря, че отново бяхме заедно. Споделяйте на ваши приятели, споделяйте на нови хора, които да вкарваме във формата, за да го направим възможно най-интересен, за да го продължим във времето и съответно да съществува максимално много време. Подготвяйте адекватни въпроси. Следващия понеделник само да видим, Кирил Личев има. Правилно ли ми е наблюдението, че живота на веригите се съкращава поне двойно, когато се използва неоригинално масло? Точно така. Правилно ти е наблюдението. Мога с две ръце да ти го кажа. Александър казва, да, супер беше. Благодаря. Супер епизод, лека вечер, пък казва Станислав. Лека вечер и на вас. Радвам се, че бяхме заедно. Запазете си въпросите за следващия път. Подгответе вашите въпроси. Аз съм на разположение за вас. Отделям от личното си време, отделям от времето ми за почивка, което е доста ценно и напоследък все по-малко. Така че ползвайте ме и задавайте качествените въпроси, аз пък ще ви отговарям възможно най-добре. Така, Тор казва, лека вечер, Явор, лека вечер до понеделник, лека вечер на всички. Както казах, радвам се, че бяхме заедно. Почивайте си повече, не се опитвайте да свършите всички задачи на света, тъй като винаги ще има още и още. Благодаря, приятели, и до следващия понеделник.